Здравейте на всички! Днес имам страхотна новина за вас. Океанът отново ни зове. Защото току-що излезе първият официален трейлър на новият игрален филм "Ваяна се завръща". Това е моментът, в който чакаме да видим любимите си герои в реалния свят. Трейлърът е с българско аудио, което е страхотно. И най-важното, отбележете си в календарите, защото филмът излиза по кината този юли месец. Настанете се удобно, гледайте трейлъра сега. Познавам смело момиче в морето вперило взор. Народа свой тя обича, баща и с нея е горд. Ваяна, слушай, знаеш коя си ти? Значи историята е вярна. Историята сега започва. Отвъд нашия риф дебне черна прокоба. Ваяна, чуй зова на океана. Намери Мауи, върни сърцето на Тефити и спаси всички нас. Мауи? Полубог на вятъра и морето? Герой на мъжете. А? Титлата ми е Мауи, разноликият полубог на вятъра и морето. Герой на мъжете. Ха! Опа! Също и на жените, мъже и жени. Благодаря. Моля. Този юли Помогни ми! Не отивам на мисия с просто смъртна. Моят остров, моят народ! Ще загинат, ако не успеем. Океанът избра мен. Избра и теб не случайно. Слушай, принцесо, трябва да прекосим цял океан пълен с ужаси. Не съм принцеса, а дъщеря на вожд. Водачът на моя народ. Аз съм Ваяна! Готова ли си да станеш герой? Хайде да спасим света. Пазя ти гърба. смелата Ваяна. Какво? Имам нещо на зъбите ли? 10 юли в кината. Вау, как ви се струва? Вече нямам търпение за този юли месец. Напишете ми веднага в коментарите. Харесва ли ви как изглежда Ваяна на живо? И какво мислите за скалата като Мауи? Не забравяйте да се абонирате за канала, за да не изпуснете още новини за филма. Благодаря ви, че бяхме заедно на тази премиера. Гледайте, абонирайте се за порталът Истории и премиери.